В този период от годината малките пилета вече започват да трупат мазнини за дългия си прелет на юг. Затова и полета им става по-бавен и почти винаги е в права линия. Ето защо и стрелбата по тях е доста по-успешна. Още повече, че натежалите пъдпъдъци не отлитат надалеч, а кацат на 200-300 метра. Сега те не препускат напред с крака, за да се укрият, а остават на място, сякаш за да изчакат овеца и да му поднесат шанса да напълни връзката си. Мъжете до момента обходиха 2 полета с сравнително ниска растителност. Там има хасулка, сега ще пробват късмета си и в терен, където растителността е значително по-висока. Би ли ни разказал малко повече за местността, в която се намираме? В момента се намираме на около 15 км северно от град Самоков, плана планина, на около 1500 метра над морска височина. Много често тук спират пъдпъдъците в своя миграционен път за почивка. Ще ги търсим в един нетипичен за пъдпъдъка терен и местообитание в едно бивш пожар преди 7-8 години. Е било пожар, труден терен за лов, но се надяваме да имаме сулка. Не може да ни направи впечатление отличната работа на кучетата и перфектните стойки, които виждаме. Това е една абсолютна гордост за всички любители на ловните страсти.
Въпреки изгорелите дървета наоколо, нищо не може да скрие красотата на това място. Личи си, че тук, когато всичко е било зелено, мястото е представлявало кътче от рая. За жалост, човешката намеса е откраднала непокътнатия му външен вид. Минали са много години, откакто това място е било опожарено, но природата си знае работата и на места се виждат вече разлистващи се клони. Мястото е готово отново да се възроди. Приканваме всички ловци да пазят природата, защото удоволствието от излетите е благодарение на самата нея. Нейното опазване е задача на всеки един от нас. И след като всички сме на мнение, че ловът без добре обучено куче е немислим, нека обърнем подобаващо внимание на породата, която мъжете днес са предпочели при излета си. Английският сетер е аристократично на вид куче. Не случайно кралските семейства в Англия са го използвали като куче-компаньон, защото чудесно се разбира с деца, обича да общува и с хора. Но същевременно това е перфектно работещо куче. Тези четириноги са най-интелигентните кучета. На първо място те са най-верните приятели на стопанина си. Биха били до него не само по време на излет, но също така и в домашна обстановка. Разбира се, за всеки човек неговото куче е най-красивото и най-очарователното. Но няма как да отречем тази черта в английския сетер. Те притежават финна грация. По мнение на собственици на подобна порода, четириногите се подават лесно на обучение. За овците, които придружаваме днес, това е отличното куче-птичар. Английският сетър спада към групата на спортните кучета, при което не бива да се забравя, че те се изморяват доста трудно, притежават огромна издръжливост. Безспорно лова на пъдпъдък е един от най-динамичните. Той е свързан с много вървене, познаване на местообитанията на дивеча, за да се знае къде точно да се търси, наличието на отлично работещи ловни кучета и не на последно място точен мерник. Това са малки птици и оцелването им е цяло предизвикателство за стрелеца. Размера на дивеча, съчетан с бързото му излитане, превръща стрелбата по него в трудна задача,
която не е никак лесна за постигане от всеки. У нас едва ли ще се намери ловец с поне 2-3 години стаж, който да не иска да опита късмета си и на прословутите пасажни пътпадъци. Това са птиците от страните от Северна Европа и Русия, които по-рано се отправят на прелета си към Африка. Наблюденията на този сезонен птичи феномен показват, че пасажните пътпадъци пристигат у нас някъде в края на септември. При подобен излет става дума за чиста слука. Няма съмнение, защото пасажите следват своя ритъм на придвижване и никой не знае къде хилядите изморени от прелета птици ще кацнат из България. Овцете бяха малко скептично настроени към този район, тъй като това не са обичайните местообитания на пътпадъка. Въпреки това, късмета отново им се усмихна и в този район те имаха слука.
Ето какво е обобщението от днешният ловен ден и дали той оправда очакванията на мъжете. Премина ловният излет, доволен ли си как протече той? Това ли бяха твоите очаквания? Да, много добре мина днеска. Имаше пъдък, кучетата работеха и хубаво беше времето. Всичко мина окей, много добре. Сме с колегата. Отстреляхме доволно. Нормата изпълнихме и това е. Сменихте два терена, един с по-ниска растителност, един с по-висока растителност. Да. По-ниската растителност е трева, беше ниска трева, жълта, а по-високата е с борчета. Изсъхнали борчета, изгорели. Там е малко по-труден терена. И добре мина. И там кучетата добре работиха, се справиха добре. Предполагам, най-голямата гордост за един ловец е да види много добре работещи кучета. Тези днес не бяха отлични ловни помощници. Има пропуски, има... Това моето, например, не носи и не е много добре. Не съм доволен много. На каква възраст е твоето куче? На година и половина. Не е ли нормално за куче толкова младо все още да не му е отличен апорта? Трябва да му е добър апорт. Обаче не носи, не иска. Може би с повече тренировки? Трябва повече тренировки, да, се наблюдават на тренировките повече. Ти лично какво те впечатлява в лова на пернати? Впечатляваме първо кучето ме най-много, после птиците и добрата компания. Това е. За теб лова е приятна емоция? Да, за удоволствие. За удоволствие ходим. Премина ловният излет. Доволен ли си как протече той? Това ли бяха твоите очаквания? Попаднахме на малък пасаж. Пътпадъците вече края на септември започнали са да се изтеглят на юг. Дигнахме може би към 100 пилета. Двама души направихме нормата за деня. Доволен съм от кучетата. Не много от стрелбата. Изпускахме. Ползвам пушка с касени цеви и на около 60 см и патрони на 24 грама спортни 9,5. По-бърз патрон е като цяло и по-едрата съчма позволява по-далечна стрелба. Самия факт, че по-едра съчмата, по-малко съчми са достатъчни да убият пилето, и другия плюс на едрата съчма е, че когато пилето бъде отстреляно, съчмата го пронизва в повечето случаи. Докато по-древните съчми от номер 10, 11 и нагоре доста често остават в пътпадъка и когато бъде приготвен на трапезата, почти винаги вадиме съчми от приготвените пилета. Наистина работата на кучетата беше уникална. Предполагам, че си изключително доволен от стойки, от твърдост на самите стойки, които направиха. Доста сигурни в стойките, секундират си, помагат си. Това са кучета, които изключително ползвам за лов на бекас, но вършат работа и на пътпадък. Първо съм ги обучавал за пътпадък, след това съм ги специализирал на бекас, но при липса на други кучета ловуваме с тях и на пътпадък. Разбира се, ловуват на фазан, на яревица, на всякакъв дребен дивеч. Имаше ситуации, в които когато кучето вземе стойка, когато ти дойдеш до него, то заставаше срещу теб. Какво значи това? Казва се блокиране на дивеча, обикновено присъщо на женски кучета. Когато работят в екип мъжко и женско куче, ако мъжкото направи стойка на дивеча, женското обикновено не секундира, а отива пред мъжкото куче и се опитва да блокира дивеч. Това е инстинкт на женските животни, казва се анонс. А когато работят две мъжки кучета, те си секундират едно на друго и не си пречат. Когато ловуват женско и мъжко куче и женската открие първа дивеча, мъжкото само секундира. Инстинктът за анонс е присъщ повече на женски кучета. Блокирането на дивеч. И е много ценно качество при индивидуалния лов. По
този начин със сигурност ще оцелиш. Ами не е много сигурно, че ще бъде отстрелян дивеча. Не е важна бройката, важна е емоцията, важни са миговете. Нали, опитвам се да задържам кучетата максимално време на стойка, това ми доставя удоволствие. Предполагам и на тях. Точно заради тези причини предпочиташ лова на пернати? Ами аз обичам едрия лов, всеки лов има своята красота, но лова трябва да бъде не за месо, а заради емоции, заради красиви мигове. Се радваме на природата. Разбира се, суката е много важна също. И лова без кучета за мен е невъзможно. Ето защо те са най-добрите ловни помощници. Да. 90% от резултата в лова се дължи на кучетата, за мен. Особено при индивидуалния лов на птици. Приключи поредният ловен излет, в който обект на отстрел бе пътпатъка. Въпреки че това са малки птици, които са много трудни за оцелване, са голям трофей за всички любители на лова. Най-хубавото в ловният излет е когато има отлично работещи кучета, на които се дължи и слуката, която е най-голямата радост за ловците.